Ако вече си решила да направиш първата крачка и да потърсиш помощ от консултант по детски сън, честито! Ти си един от нашите смели клиенти. Но имайки предвид, че мрежата се напълни с консултанти по детски сън, как да избереш правилния? Здрасти, аз съм Зори, сертифициран консултант по детски сън и днес ще ти покажа, или по-скоро ще ти разкажа, как да избереш точно твоя човек, който да ти помогне със съня на твоето бебе. Моите съвети ще бъдат базирани на знанията, които имам като консултант по детски сън, помогнал на десетки родители, но също така ще бъдат и съвети от майка, която преди 5 години потърси помощ от консултант по детски сън и честно казано, дори тогава, когато не бяха толкова много консултантите, аз също се чудих кой да избера. Както ви обещах в други видеа, казах ви, че тук в този канал ще си говорим съвсем искрено, без никаква цензура и без да омалуважавам истината. Моето мнение е, че наистина се навъдиха изключително много консултанти по детски сън в България, което много обърква клиентите. Ето защо аз лично те съветвам, когато решиш да избереш консултант по детски сън, първите най-важни неща са да погледнеш дали има опит, но най-вече да видиш дали това е сертифициран консултант по детски сън, който се е сертифицирал наистина на място, което съществува с истински хора. Доста сертифицирани консултанти по детски сън си взимат дипломите чрез обучения, които са изготвени от изкуствен интелект. А нека да си признаем, изкуственият интелект не върши същата работа. Ако трябва обаче да се върна на опита, имай в предвид, че всъщност опита не е от най-голямото значение, защото понякога може и дори най-неопитният консултант да бъде точно най-подходящия човек за теб. А човекът с най-много опит въобще да не може да ти помогне. Най-добрият вариант за теб е да си избереш човек, с който наистина да си кликнеш. Тоест, да говорите на един и същи език. И все пак, отзивите, реалните истории, всички тези неща са изключително важни. Ако видите, че хората наистина са доволни от този консултант, значи нещата по-скоро ще се получат, нали? Проучи добре дали има негативни отзиви и колко са те. Напълно възможно всеки един консултант по детски сън, независимо колко е добър и колко не е добър, да получи негативен отзив от някого. Дали не сте се разбрали, дали не са си кликнали, дали нещо друго се е случило, няма как да знаем. Но ако негативните отзиви са прекалено много, то това означава, че много вероятно това да не е вашия човек. Ако обаче забележиш, че консултантът по детски сън е внимателен и слушвате още на безплатния опознавателен разговор и наистина взима под внимание всеки един детайл, който ти казваш, от своя страна ти обяснява детайлно какво може да очакваш от него, то това означава, че наистина значи е добър консултант. И все пак е важно да зададем правилните въпроси. Ето защо тук ще ти кажа какви въпроси да зададеш на консултанта по детски сън. Първото нещо, попитай го какъв е неговия опит с деца, които имат подобни проблеми като вашите в къщи. Какви са методите, които той предпочита да използва в такива ситуации? Дали са по-резки или дали са по-плавни? Попитай също какъв е процеса на работа. Какво би препоръчал във вашата ситуация? Дали еднократна консултация или проследяване? Истината е, че можеш да попиташ всичко по време на опознавателния разговор, с изключение на едно. Какво е решението за твоя проблем? Това е така, защото все още не сме анализирали детайлно съня на твоето бебе. Истината е, че в момента, в който го анализираме и дойде основната консултация, тогава вече ще имаме отговори на твоя въпрос. Искам обаче да се върнем на сертификатите в България и да видим дали наистина има много сертифицирани консултанти, които могат да свършат реалната работа. Накратко, отговорът е да. Каква е обаче разликата? Какви школи има и къде точно ние се обучаваме като консултанти по детски сън? И защо всъщност наистина има разлики в подхода и начина, по който ние работим? Аз лично съм запозната с няколко школи, в които нашите консултанти са били обучени, но ако пропускам някоя, винаги може да я напишете в коментарите и да я обсъдим детайлно в някое отделно видео. Тук, за да може да е максимално структурирано, искам да разгранича школите в 3 различни графи. Първата е австралийската школа, втората – западната школа и третата – руската школа. Смятам, че руската и австралийската школа доста си приличат по основен подход, докато американската школа доста повече се различава. Разликата всъщност не е само в менталитета, ами и също така в възможността
Колко дълго могат да останат родителите в къщи? Австралийската и руската школа са доста по-ориентирани към холистичния подход, с внимание към семейството, с по-бавни и меки методи, докато американската школа е по-фокусирана върху бързата самостоятелност. Но истината е, че има и лека разлика между австралийската школа и руската школа. Докато австралийската школа предлага наистина много меки методи с максимална подкрепа от родителите, в руската школа има предимно акцент върху създаване на индивидуалните навици, върху индивидуалния подход, върху рутината и най-вече обяснение за това какво е съня като навик и дисциплина, но в същото време с нежност и родителски спокоен подход. С много подкрепа. Американската школа от своя страна наистина е доста рязка в подходите си, като например има насилствено удължаване на интервалите на будуване, за да може детето да свиква колкото се може по-бързо с израстването. Там метода е по-скоро към това детето да се научи да заспива самостоятелно, да спи в отделна стая, да има минимална подкрепа от родителите и следователно използват бързи методи, където децата ги оставят в стаята да се наплачат. Ако се питате аз от коя школа съм, от руската школа. С това знание вече може да попитате консултанта си по детски сън, къде точно е завършил и по този начин да разберете какво точно може да направи с вашето бебе. Ако видеото ти е полезно, спирам тук, за да ти напомня да се абонираш и да споделиш, за да може това видео да достигне до възможно най-много родители, които се чудят как да изберат консултант по детски сън. Мисля, че заедно с методите също отговорихме на въпроса каква е разликата между консултантите по детски сън. Но, честно казано, има и много консултанти, които, макар и да са завършили в една школа, те надграждат своите обучения и се стараят да прибягват към по-меки методи с максимална подкрепа от родителите. И пак повтарям, ето защо е толкова важно винаги да попитате консултанта, с който говорите, какви методи използва, за да сте сигурни, че наистина той е вашия човек. А ако вие самите не сте сигурни кои методи биха били най-подходящи за вас и вашата ситуация, съвсем спокойно може да го обсъдите с дадения консултант. Защото истината е, че има моменти в развитието при децата, в които е нужно наистина да действаме малко по-бързо. Понякога, колкото и да искаме да се справим бавно, истината е, че сме толкова изтощени и изморени като родители, че се налага малко да забързаме нещата. Така че ако вие самите не сте сигурни кой метод точно трябва да приложите, съвсем спокойно може да го обсъдите с консултанта, с който работите и той сам ще ви предложи разнообразни методи, от които вие сами да си изберете. Ако пък накрая изберете метод, който може би не е на 100% сигурен, че ще бъде успешен, консултанта по детски сън ще ви каже какви са позитивите и какви са негативите и пак ще успеете да вземете информирано решение. Добрият консултант няма да ви даде точното решение, а това, което ще направи е да ви даде информацията, за да може вие вкъщи да вземете своето решение. Ако това видео ти спести часове в търсене и лутане, абонирай се и ми кажи долу в коментарите кое е нещото, което теб най-много те интересува, когато търсиш консултант по детски сън. Цената ли е мотива ти? Или метода? Или нещо друго? Надявам се, днес успях да направя родителството малко по-спокойно. Чао! До скоро!